28 август 2010 се навършва 2 години и половина от пожара в влака София-Кардам, който изградили 20-годишната Валерия Желева от Добрич и още 7 души ми живеят. Такива види са надвиснали грамотевично над главите ни, Вал, че се чудя дали не съдя за подозрели и тебе вече, че си тръгнала в оня ден с оня влак, своеволна, фриволна, по нощите, че до луната в прозореца си отчупила крайното ляво ъгълче за балсам на устните, цепнати от усмивки, целувки и слънце, нахлуло без пропуск светлите джобчета на светлите ти очета, че на нослето ти надникнало в коридора на оня влак си окачила бележчица до дърветата зад прозореца. Хайде до Добрич да се надбягваме, до цветята на мама, до топлите пръсти, до устните и до извечното нейно Вал, слънчице, до кашлицата на татко, обещала да хвърли цигарите, до къщата, до бялата къща на детството с мене пораснала, до рождения миг на оня ден, в който се случи вината, в който вината изчезна с Вал. Не е възможно да ти вменят вината, Вал, че вратите на оня влак били заключени заради тебе, заради очите ти, ръцете ти, усмивките ти, които искали да посещнат вятъра, да му вържат крилете и... Да, грозна история, Вал, нелепа. Свободата за тебе родена не познаваше възлите. Твоята свобода някой завърза с 9 въжета, после заключия и отлетя свободата ти. Балсам за онова кърче отчупена млада луна с цвета на очите ти, Вал. И летите с нея, и летите, далеч от вината на оня влак, на оня ден, Вал. Нека да